Искаш ли по-дълъг живот на двигателя и скоростната кутия? Едно от основните правила е да не подтегляш веднага след като запалиш колата. При стартиране маслото е събрано в кутия, наречена картер. Нужно е няколко секунди, за да се вдигне налягането и да смаже добре цилиндрите, турбината, лагерите и всички подвижни елементи. Ако тръгнеш веднага, натоварваш двигателя, натоварваш кутията и може да се получи сухо триене, което води до много по-бързо износване на двигателя и за това съответно съкращава неговия живот. Ако колата има турбокомпресор и форсирате веднага без маслото да е стигнало до него, лагерите му страдат много и това води до драстично намаляване на неговия живот. Няма смисъл да държиш колата да работи на празен ход дълго време, 5, 10 или повече минути, както правят някои хора, особено зимата. Съвременните двигатели са направени така, че най-бързо загряват когато тръгнеш, но спокойно, без високи обороти и натоварване в първите 3-5 минути. Накратко, в общи линии, изчакай 10-30 секунди след като запалиш колата, за да се разнесе маслото навсякъде по всички движещи елементи. Потегли плавно, без форсиране, докато двигателя загрее. Както виждаш, повечето коли, когато запалиш, поддържат по-високи обороти. Просто изчакай да паднат оборотите и когато това се случи, можеш да потегляш. Последвайте ни за още много полезни и важни факти за автомобилите и споделете с приятели, ако те правят тези грешки. Ще се радваме да споделите вие изчаквате ли сутрин или тръгвате веднага, за да видим каква част от хората спазват това важно правило.